Какво става, хора? Аз съм Илиан. И искам само да ви кажа, че станахме 10 абоната. Мерси за това. Продължайте да се абонирате за мен. Аз ще правя клипове за вас и ще ги качвам в YouTube. Предизвикателствата мога да ги направя в неделя или пък в почивните дни, просто не намирам време. Така. Ще видим кога ще ги направя. Пишете ми предизвикателства. Едно момче, The Game Bulgaria, не знам дали го познавате, ми беше написал да играя Тлърк. Така или иначе това трябва да се отпразнува за 10 абоната. Мерси отново. Ето, сега ще играем. Оп, чакай тук. Смъкна. Що нищо? Това беше за сега от мене, хора. Ще се видим следващия път. Чао! Надявам се The Game Bulgaria да ти е харесал този Тлърк от Gummy Bear. Чао!